Това е сънят. Експеримент на Magniflex и Garmin с участието на шампионките по шахмат Виктория Радева и Белослава Кръстева. Проследете с нас начините, по които сънят влияе на хората, които трябва да са концентрирани и във форма всеки ден. Ще ви издадем една тайна още сега. Разликата беше осезаема още от първите дни. Подобрени показатели във времето за подготовка, по-фокусирани тренировки и по-бързи партии. Успехът в шахматната игра изисква да се грижим за ума си с добър сън. Започнах да усещам промяната още първия ден, в който си легнах на матрака. Аз го чаках с нетърпение. Той беше доставен специално за мен в Щатите, в университета. Така че още първата вечер, която легнах, но сутринта бях много доволна и починала. Когато човек се занимава с толкова много неща, като шахмат и образование, е много важно концентрацията да бъде запазена, но и да има и пълноценна почивка. Белослава избра да смени стария си матрак с иновативния модел на Magniflex MagniStretch, чиято специална патентована структура обтяга гръбнака по време на сън. Виктория заложи на Harmonia Dual със специална технология, която позволява да се съчетаят различни нива на твърдост в един матрак. Шампионките измерваха в продължение на 2 месеца промяната в качеството на съня си с тракер Garmin VivoActive 5, който ежедневно анализира часовете прекарани в сън и дава препоръки как той да бъде подобрен. Един шахматист най-вече трябва да си следи съня. Освен и физическата промяна, започнах да се чувствам и психически по-добре. Вкъщи ми казаха, че съм станала доста по-организирана, целеустремена, което за мен е едно изключително подобрение. За 2 месеца Белослава и Виктория подобриха качеството на съня и играта си значително. Открийте как го постигнаха на magniflex.bg/сънят.